показали ли? Как познавате? Кога разбрахте вие? Ми от хората тук. И какво? Вие познавате ли ги тези хора? Не. Виждали ли сте ги? Аз съм не виждал, да. И? Чували ли сте скандали нещо, като стоите тук постоянно? Не. А какво друго знаете? Нищо не знам. Какво трябва да знам? Ими не знам, кажете, то все пак голяма трагедия. Голяма е, много голяма даже, ама... Сега те са семейство, аз не мога да знам какво става в семейството. Ами днес като разбивах вратата нещо, видяхте ли тук? Не, мога да ви да, не мога да иду там. Не, от тук имам бръзвите от мястото си. Не, в момента съм бил вътре в кабинката и не можах да видя как е. Той се е качил на втория етаж и с това въже, което виси там. А жената виждали ли сте? Моля? Казахте, че жената сте виждали. Какво впечатление ви прави? Да, те. Те е наша абонат тук, колата се оставя при нас. И какво впечатление ви правиш? И тя беше много културна, много, така, много добра